С времето, годините започнах да ги измервам в това от колко хора получавам една истинска любов. Тази година съм най-щастливата. Много хора просто имам покрай мен, които ми дават безкрайно много любов, безкрайно много внимание. Разбира се, аз се връщам със същото, надявам се и те да го оценяват. Днес съм изключително щастлива. Не само защото е слънчево, не само защото имам рожден ден, защото съм заобиколена от истински хора. Хора, които се доказаха във времето, други пък отпаднаха в него. И така, днес са момичета прекрасни. Искам да ви почерпя освен с нещо благо, което ще намерите във всички наши локации. В град София, на Иван Хаджийски блок 30, на Владислав 36 във Варна и на улица Радост номер 8. Освен сладкишите, които ще откриете и към всяка ваша поръчка 12% отстъпка, тъй като днес е 12. Не само защото е моят рожден ден, беше рожден ден и на дядо ми. Дядо ми, който вече е звездичка от много години, но тази дата е просто скъпоценна за мен. И искам да я споделя само и единствено с вас. Изпращам ви много целувки.